Докато ГЕРБ и Обединените патриоти водят преговори за съставяне на правителство, бизнесът вече има конкретни очаквания към бъдещия кабинет. В Европа сутрин председателят на Българската стопанска камара Божидар Данев ги обедини в пет основни приоритета. Правителството не забравя, че е десно ориентирано и с действията си да показва това и да внимава с популистски начинания. Второто очакване е да децентрализира бюджета, което чакаме 26 години, защото, извинявайте, финансовата свобода определя и демокрацията. В основата на демокрацията е финансова свобода, а ние нямаме финансова свобода. Третото, което е много също и важно, да не се намесва в управлението на икономиката с политически средства, тъй като все още ние сме свидетели масово навлизане на политиците, политически елит в икономиката, което довежда до кризи в някои определени сфери на икономиката. Четвъртото, да не съдейства за запазването на монополните структури и бих казал квазимонополните, токсични картелни структури, които в момента се навъдиха, и да не съзнава нови такива. Разбира се, по всеки от тези препоръки, не препоръки, в никакъв случай очаквания, аз мога да дам дешифровка на тези очаквания. И най-важното, което години си говорим заедно с синдикатите, ние нямаме разминаване да завърши реформите във всички сфери на икономиката, във всички сфери на общественото развитие в първите две години.